Здравейте! Днес обсъждаме най-често срещаните грешки, които родителите допускат при приспиването на новородено. Остани с мен. На първо място, прекалено дълги дренки през деня. Някои бебета имат склонността в самото начало да спят през цялото време, но много скоро рязко това се променя и твърде дългият дневен сън може да доведе до объркване на деня и нощта и чести нощни будувания. На второ място ще поставя липсата на рутина преди всяко заспиване. Това са онези малки повторяеми стъпчици, като смяна на пелена преди лягане, даване на биберона, ако използвате, бял шум, слагане на чувалче. Всички тези на пръв поглед незначителни неща са от огромно значение и дават сигурност и спокойствие на бебето, дори в непозната обстановка. На трето място ще поставя очакването на родителите новороденото да спи по цяла нощ. Нормално е бебето да се буди често за хранене, особено в началото, и не мисли, че правиш нещо грешно, ако и при теб е така. И последно, бонус от мен. Много често родителите, с които работя, смятат, че трябва изцяло да вкарат децата си в таблиците с норми за сън. Аз самата като родител за първи път в началото смятах, че посоченият дневен сън е оптимална стойност и със сигурност трябва да го достигнем. Всъщност това съвсем не е така. Това са максимални стойности и не се старайте бебето ви да спи всичките тези часове, които са посочени като стойности за дневен сън. Сподели ми дали видеото ти беше полезно и ме последвай за още полезни съвети, свързани с детския сън.